Мите! Не, записай го Вики, да знаеш. Викторе, ко правиш, бе, брат? Здравейте, добре дошли в YouTube каналът ми. За тези от вас, които са за първи път тук, аз съм Кирил Савов и основната тема на канала е хандбал. В днешната тренировка съм ви подготвил нещо познато за тези от вас, които са гледали предишното, и то отново ще бъде тренировка 6 на 6. Основната причина доста често да се повтаря тази тренировка, както ще виждате и за бъдеще, е, че тези тренировки са изключително ефективни и полезни, заради това, че се доближават изключително много до игровите ситуации, които се случват по време на мачовете. Едно от нещата, които ще бъде малко по-различно от предишната тренировка, е това, че част от момчетата ще трябва да заемат позиции, които обикновено не заема. Което автоматично означава, че грешките няма да закъснеят, съответно и куриозните ситуации също. И в края на тренировката ще видим една голяма доза стрелба по постове. Това е една част от тренировката, която доста често се повтаря също така, поради факта, че в края на краищата трябва да може и да се вкарва голове. Само игране в защита не става. Лек тизър за следващите ми две видеа. Те ще бъдат изцяло с националния отбор от лагера, който се проведе през януари месец в град Шумен, където изиграхме и домакинския си матч от квалификацията за световното първенство. За жалост загубихме и двата матча, но така е в спорта. Това, което ще видите от лагера с националния отбор, е няколко дни тренировки, които имахме преди матчът с Турция в Шумен. След това ще ви покажа и дългото пътуване, което имахме до Турция, тъй като тръгнахме от Шумен с два буса на Рентакар, тъй като те са един от основните спонсори на федерацията ни. Оттам отидахме до Свиленград, направихме една тренировка в залата и вечерта продължихме към Истанбул, където хванахме полет до градът, в който се проведе и втория матч. Пътуването беше изключително дълго, мисля, че продължи над 12 часа и беше изключително изморително, но така е, когато ти отменят няколко пъти полета на летището. Така че за сега приятно гледане. Какво е? А? Да, бе. Няма гумитака и само ръцете. Само в главата. Той ще ми коня. Да, мисля, че да, що? И той го имам! О, и тъй се имам! Ема иначе заспал е, брат. Не разбрахме, брат. Тира, човек. А? Ти застрели камерата? Да,
Ай, берете кафето, спасвай мене. А цялата тръмка трябва да изрежа, че... Мите! Не, за пса го вики, да знаеш. Да. Оператора съм във ъгъла. Викторе, какво правиш, бе, брат? 1-0. Мите, пилта! Тука. Трия. Тука сме сега, Его пилта. Ударе! Не, ама остава. Не. Добре, Джош! Хайпа! Там, тука сме. Виж как си там се Наместил съм. Асене, върни малко, Асене. Ти знаеш като не си играл. Кога сме тръгнали, дай аз да настрелям на този. Опа! Айде, сакчето. Давай преди пацо да е стрелял. Ще изрежа спокойно. Опа, и тася имам. Ти имаш 2 гола само в цялата тренировка. Аз съм... Емо още една. И тася имам. МК още една. И тася имам, айде. Слагам камерата и ставам най-добре, разбираш? Айде бе, снимай ли го е? Снима го е спокойно. Айде и той го снимах. Айде една бърза дуспа. Ще трябваш ли? Снимам го. Ако видеята ми ви харесват, моля абонирайте се, харесайте ги и пишете по един коментар отдолу в коментарите на видеото. Така че до следващия път, надявам се да ви харесва. Айде, чао!